БГ Днескаст с Стилян Вороков. Здравейте, слушатели, аз съм Стилян и сте добре дошли в петия епизод на БГ Днескаст. Миналата седмица Дамян Дангра ни разкри тайните на кетча, а днес също ни предстоят немалко интересни неща. Специален гост за епизода е една личност, която може да ви е изключително позната от телевизията, киното и театъра. Става въпрос за Филип Аврамов, или познат още като Фицата. Предстои ви да чуете разговора ни с господин Аврамов, но не трябва да пропускате и днешната част на рубриката за Баба Ванга, защото предстои да разберете дали пророчицата е предвидила COVID-19. Стефка Петревска разкрива това пред репортери на България днес по време на пандемията. Сега, без повече бавене, нека се чуем с Филип Аврамов, Фицата. Господин Аврамов, първо искам да ви благодаря за приятата покана за интервю. Днес с вас ще си поговорим за някои неща. Най-напред можем да започнем с нещо по-актуално, ако пожелаете, и то е, че наскоро вие показахте вашите братя. Срещнали сте се. Можете ли да кажете повече за тях и как е минала срещата, разбира се? Никога не реших този път да публикувам, защото станахме децевика, когато си замине баща. Да. И баща ми се замина преди не миналата, по-миналата година, което ние се по-рядко се събираме. Един учител по-английски най-големия. Нашия брат, който се казва Старух. От доста години е вече учител. Имам племенник също, който се казва Георги. А пък брат ми се казва Жоро. Всъщност с Парух е от предния брак на баща ми, но това не пречи. Не сме израснали тези неща някакви през годините. Разбира се. По-добрият вариант е да бъдеш заедно с някой, отколкото да веднъж да си да губите следите. Според така, според мен, особено ако ще някакъв вид роднини. Защото пък и никой не си пожелава роднините. Те просто ти се случват. Да. И брат ми занимава с дърворезба, сега направя една дървени лампи, които доста приятно стоят. Всичко, което е свързано с дърво, е неговата стихия. Включително и аз съм участвал в някои нещата. Като направа имам предвид. Да. Но друго да кажа за тях. Братя са ми, нормално е да се събираме, но все пак рядко го правим, не може да се оцелим. И са толкова като мен, както написах в поста. Реално празнувахме присъединяването ни в Шенген, както казаха. Да. По въздушно капков път, тъй като животите ни напълно се промениха. И по идея на най-големия ни брат изпаднахме в идиотска еуфория. Защото това е много важно за всички хора по света да знаят. Това е голяма победа. Да. Вие споменахте за баща ви, Георгия Спарухов Аврамов. Знам, че е бил изключително влиятелен за вас, както и за много други хора, разбира се. Изработвал е шаржове, неизвестни личности, и доколкото знам, вие сега искате да направите културно средище в къщата, да, където са повечето от тях. Как вървят нещата там сега? Тази година имам шанс да понаправя нещичко, тъй като около мене 50 годишните зачастиха. В миналата година, декември месец, имаше една 50 годишнина. Вчера бяхме 50 годишнина. И ще е доста интересно. Явно сега ние сме наред и от нас зависи. Да. Което не е точно така, защото какво може да зависи от нас в това време? Много е странно, но и все пак не е невъзможно. От както се огледам, явно живота ни минава много странно. Защото и двамата ми брати можаха да опитат от това време, в което живеехме, и това, което е сега. И то пък е сега вече не се знае, защото поразително ми прилича на комунизъм. Много че се обратен знак. Този път европеизъм. Но във всички отношения не знам как да кажа.
Изпълнете, срещате лозунги, думи, които поразително приличат на това, което се случи преди години в държавата ни. Много интересен живот, напоследък динамичен, активен. Да, въобще от началото на това десетилетие наистина много неща се случват въобще около света и България. Да, честно казвам, съм притеснен тази година какво ще се случи. Но, нека да видим. Да, все пак сме... Мисля, че някъде има надежда и доброто гледа. Да, в крайна сметка, нали, всички в, нали, вярваме в това, но сега сме, нали, към началото на годината. Предполагам и вие така сте се поставили доста цели и те първо ще участвате сигурно в някои проекти. Да, я имам премиера скоро в Драматичен театър Хасково. Ван Димов, мисля, че ще казваше този театър. Но това е една пиеса, която аз винаги подхождам по този начин. Ако ми харесва, участвам. Ако не, просто не се занимавам. И така би било редно да бъде според мен. Но интересно, тепърва предстои едно ново заглавие да се случи, да се срещне с публиката си и оттам да видим какво ще настъпи. Тя казва, нещо се обърка. Много известни колеги, Марин Кръстев, Калин Бърчански, моя милост, Николай Урумов също е голямо острие. Добриела, както и едни млади хора от Хасково, Изабела, едно момиче. Мали актьори. Всичко, което може да се обърка в една пиеса, това е пиеса за това, което може да се обърка в една пиеса, се обърква. Две думи. Да. И много смешно. Режисьора Сен Блатечки. Що ме от него? Не, тя е английска пиеса. Скоро режисирано, тъй като ние съвсем сме от един четвик от почти те предната година свършили във Вити. Завеждаш 10 песни пак. Преди много време. Но тогава се познаваме и имаме уважението. Да. Когато ме покажа, не може да го кажа. Когато прочето пиеста. И това се върти около мен за сега с всичките ми други представления, които играя. Интересно е, че февруари станаха 17 от 29 дена. Но малко се сгъстиха работите, какво да се прави. Така си е. Да, понякога и такова. Но да, и вие един вид си оказахте, нали, като избирате роли и такива неща. Важно е човек наистина така, докато работи, да се чувства добре, да се забавлява. Да, особено в нашата професия много си личи. Да. И вие, да, като цяло сте участвали в много и пиеси, и филми, и сериали до сега. И разбира се, дано има още много за напред, но най-напред искам да ви питам, коя ви е най-предизвикателната роля до сега? Да, всеки ден е предизвикателство. Така както си говоря с дъщеря ми, тя трябва да учи. И аз казвам, аз всеки ден имам изпит пред публиката. За мен всеки път, когато имам представление, предизвикателство, защото не знам кой ще влезе вътре, не знам кой ще гледа, не знам как ще го приемат. И просто е интересно да го наблюдаваш отстрани дори, като пряко участник в това, което се случва. От друга страна, пък никой не знае какво ще изнесеш, така че и това си направих и моят спектакъл, защото съм известен, който има дата също на 8-ми. На 8 февруари в град Враца, Килбар, има и такива моменти. Кристина Димитрова, жената, с която живея, написахме също този материал, който непрекъснато се променя през годините, защото вече 2 години се търкава. 14 сценария направихме, поред зависи. И сега ми е интересно как ще се приемат тези предстоящи представления също. Това е доста закъснител. Друго представление с Майя Бежанска в Образцов дом на Русенския театър, пак с Майя Бежанска играем. В Малък градски театър зад канала три постановки имам години. И понеже в моята професия, така като едно представление успешно, то се играе години наред, а пък аз нямам възможност да правя нови, защото ако издържа 2 години, добре, ама
издържат години наред, пак казвам, и поради факта, че много се сгъстява програмата, трудно мога да поема нови ангажименти. Да, това е напълно нормално. И вие, тъй като го споменахте, исках да ви питам точно за Христиан Димитрова, нали, която, да, вие споменахте, че си е сценаристка. Изглежда, че сте наистина щастливи там, как вървят нещата. За личния ми живот не мога да разказвам много. Да, просто нещата се получиха, за което съм много щастлив. Да. Изпитвам взаимно уважение и любов. Това е достатъчно. Все пак времето, в което живеем, не предполага такива взаимоотношения. Доста е напрегнато и ако ти решиш да се напрягаш, доста ще повлияе и в твоя живот. Слава Богу, се умяваме някакси да запазим спокойствие и да живеем дните си щастливо и усмихнато. Което е най-важното според мен. Да. Човек да се чувства добре, независимо от всичко, да бъде щастлив. Ами да, както казваше баща ми, не губи кораж, живота е мираж. Общо, заето. Да. Или пак, както казваше той, искам да бъда щастлив. Бъди, бе! Просто е. Или да, така звучи. То си е и така. Да. С това съм... На успехите в личния ми живот, тъй като представлението, което правя сега, защото съм известен, хората не си дават сметка, че и това не е лесно, си известен. Да, за сигурност го има и този фактор и да известните, доколкото знам, даже някой път е така, примерно като излиза дори нещо така по улиците или нещо така, доста хора ги разпознават, нали, искат така автографии, снимки и такива неща, като разбира се има и други неща. Постоянно ми се случва. Да. Постоянно ми се случва и слава Богу, това е хубава, прекрасна любов от към страна на хората. Нещо, с което политиците не могат да се похвалят. Със сигурност. Не, има някои такива жестоки съпоставяния. Театъра в парламента бил, не знам си какъв, не знам си. Само искам да кажа, че ако играя така в театъра, както те правят политика, ще ме замерят с домати от тук до Пловдив. Честно казано. Не виждам аналог между тяхното и неговото, освен това е случай с мистър Сенко, дето каза, че комунистите са по-големи фокусници от всички останали. Ма те не са фокусници. Те не са актьори, нека се разбере. Е, да. Защото такива сравнения са неуместни и напоследък станал доста аполитичен. Нещо, което те целят през годините и най-накрая успяват, както виждате на изборите, да явят едва 25% и всичко да бъде легитимно отново. Интересна работа. Но то всъщност всичко зависи от политиката и който казва, че това не е политика, не е. Напротив, това е политика. И тя се прави в зависимост от еди какво си. Всички тези неща, които ни убеждават през годините, политиката не трябва да се вмества. Не знам си къде, не знам. То всичко е политика. Те така обърнаха нещата, че всичко живо е политика. Това е положението. Пряко ли се отразява върху нашите животи, без да се осъзнаем как става това точно? Всичките ми борби по отношение на повече пари за култура, близките години не знам как ще се случат. Просто няма както обикновено. Защото това е все пак един хубав експеримент, но е неосъществим. Защото трябва да се вложат поне 10-15 години в образование и култура. Това е доста голям срок за всичките тези мимолетни неща, които се появяват в живота ни и те някой друг решава. Както и скоро ще излезе едно парче, което направихме с бандата преди много време. Аз с втората си жена Севинчи Бърхин написахме текст и музиката и сега чакам да излезе едно по-социално парче. Така, последно да ви питам, на и какъв съвет бихте дали на по-младите артисти? Бих им дал следния съвет. По-младите артисти да избират къде да играят, кого да играят и какво да играят. Защото нашата професия е колективно изкуство и когато се съберат можещи хора и личи. Същото е и с неможещите. Неможенето при нас адски личи. Да. И ако не могат, по-добре да не се занимават с тази професия, защото тя е изключително трудоемка, изисква адски жертви и всеки, който си мисли, че е само песен, не е така. Какво мога да им пожелая? Да не губят не детското в себе си, да не губят преценката си
и ако нещо ги вълнува, да го направят на сцената. Защото това е нещо, което аз като избирам материал, първо виждам дали ме вълнува, то дали кой ще го направя и трето, къде ще го играя и какво ще правя по-натам. Защото могат хората много неща да си мислят, но и да не се съгласят на неевтини оферти, защото това е голяма неприятност. Също така. Да не се оставят да бъдат мамени и лъгани и да държат на професионалното си отношение към професията. Тъй като тя много взима, но и много дава. Бих искал да им пожелая също така на фона на всичките тия приказки, които изприказвах, да бъдат малко по-оптимистично настроени. Така разговорът ни с господин Аврамов завърши, но епизода продължава, защото предстои да разберем дали баба Ванга е предсказала коронавируса точно сега. Ти започна с това, че сега ежедневието, което водиме, пак не връща към мисли за Ванга и за това, което тя е говорила от нейни предсказания, които или от думи, които казват на времето, нещо, което сега започва в момента да се забъдва да се случва. Кое така ти е най-ярко? Сега хората много се интересуват кога ще се свърши с цялата тази драма с пандемията. Това било ли е предсказано от нея по някакъв начин, под някаква форма? Ами, пред мене много често е казвала, нали, за рака ки се найде лек. И леко ки бъде с железо. Аз даже съм питала, Леванге, какво е железо, хирургическа намеса? Не, не, не. Самото леко. Рака ки бъде окован в железна решетка. Аз казвам, го виждам даже как се движи. Тя го вижда движението на рака. Тя вижда... Метастазите. Да, може би метастазите. Защото казваш, аз го виждам как се движи. Но казва, ки дойдат много тежки болести, непознати, ще дойдат непознати болести, нали, които първоначално няма да може да знаят как да ги лекуват. И много от тия болести ще ударат в главата. Значи, този коронавирус, дето дойде, той удари белодробната система, белите дробове, кръвоносни съдове, но прави проблеми в инсулти, те установяват инфаркт, инсулти. Може би... Това е имала предвид. Това е имала предвид, не дай Боже, да е имала предвид и нещо друго. По-страшно. Нещо по-друго, защото тя каза болести. Не болест, а болести. Не болест, а болести. Верно, че той има много мутации. Та индийски, та английски, но дано не се появи. Иначе казваше, че за България съм напитала. Викам, Леванге, така, ти каза, че нали, предсказа Европейския съюз, че тия движението, че ще има млади хора, които ще излизат, даваше ми завети, да ми си пращаме децата по чужбина за работа, че камък си седи на местото. Казвало го е това? На мене ми го е казвал, защото моите деца там израснаха и тя ги кръсти. Но кога тогава ще се оправи България? И тя вика, ти няма да видиш хубавото от България. България един ден се оправи, но ти няма да видиш хубавото. Тя поне е толкова и така посочи 20 години, она ки седи на дъното България. И след това казва, ки почне лека по лека, но за децата ки дойде по-добро време. Нали, сега за децата дали имаше предвид, защото моите са на 33, 4, 5, 6, сега другия. Не е хубаво времето сега, а техното време е сега. Имам предвид, че се налага... Не сме ги дочакали още тези години, в които ще тръгне нагоре да, в България. Да, да. Така че, какво да ви кажа за... говореше много примерно и за това, че хората много си позволяват смисъл с стремежа си да натрупат фирмите пари, да не пазат природата, което един ден природата ще го върне. Това е известно и на най-обикновения човек, но тя го виждаше катастрофално. Тя го виждаше, че при нея нещата беха
образно се виждаха. Въпреки, че тя не казваше така тая година, както сега някои си позволяват за две години. Да, цитират хороскопа на Ванга, цитират сановника на Ванга. Това са глупости. Това е ясно, да. А тя под каква форма го виждаш това унищожение? Имаш ли така нещо по-конкретно като за планетата? Ами, тя каза така. От това, което хората се правят на това, ке дойде ден, когато земята ке се отвори. Хората са много любопитни, много алчни, много искат да стигнат на бисата, всичко, от всичко да опитат. Земята ке се отвори. Смисъл такъв, че ще даде знанието на какъв е бил света преди години. Нали, ке дойде знанието как е започнал живота на земята. Но ке се скрие водата, ке дойде ред, когато за да имате питейна вода, трябва да я затваряте в буркани. И всичкото злато, което е земята, ке излезе на повърхността, но то няма да ви е необходимо. Сега хората търсят много злато, алчни са за злато, алчни са за пари, но няма, ще дойде такова време, когато това просто няма да им носи никаква полза. Да. И така завършва днешния епизод. Ако ви е харесал, можете да оставите един палец нагоре и да споделите с приятели, за да ни подкрепите. Желаем ви всичко най-хубаво и до следващия епизод!